Здравейте хора, аз съм Божидар Киров от Шаран Фишинг. Днескашното видео ще е на тема ето няколко причини защо ние не можем да хванем риба на метод фидер риболов. Ударете по един лайк и се абонирайте за канала с камбанка и ви пожелавам приятно гледане. Ето и първата причина защо ние не можем да хванем риба на метод фидер риболов. Първото нещо е това, че не си правим явно както трябва храните. Това е едно от най-основните неща, които на нас явно ни се проваля риболова, и това е, че не можем явно да си направим самата храна правилно. По принцип, казвам в момента самия начин как става. Взимат се пелетите, слагат се в една кофичка с цетка, на тази цетка се слагат самите пелети, оставяме ги около една минута, изваждаме ги, оставяме ги да се изсушат един вид и така да започне вече самият наш риболов, защото вече самите пелети са лепкави и вече седят на самата хранилка. Но обаче съм забелязал, че при много видове, че при много рибари те правят по съвсем различен начин. Примерно те взимат пелетите, преувлажняват ги, след това веднага махат водата, в смисъл разбъркват, махат водата, оставят, после пак разбъркват и пак махат водата. И по този начин се получава като една каша вътре. Когато започва да се прави, примерно да тестват с топка или когато слагат на самата фидер хранилка, то става като каша. Не, трябва по принцип да се запази самата форма на пелетите. Дали било 2 мм, 4 мм, без никакво значение. Трябва просто да става като каша, трябва да се запази самата форма. Иначе няма ефект, защото има две неща. Първо, че се залепва много по хранилката и не може да се отлепи и да се разпадне самата храна, защото самата цел на фидер хранилката е направена за може като се сложи самата храна в фидер хранилката и като падне на дъното, тя да се умекне и да падне по самото дъно, а не да седи на самата фидер хранилка. Затова е направено. И е хубаво по принцип да се остава с самата форма, за да може да не привличаме примерно други рибки, които ще останат с самите частици, които ще паднат отстрани, супер малки частици, да започват да кълват самите неприготвени добре пелети. И третото, ако сме направили с първа преса и самия попъв или вафтер не може да излезне, това е проблем, защото шарана, ако дойде, много трудно ще може да се вземе от самата захранка, която ние сме сложили. Това е първото. Второто нещо, което ние по принцип не правим и много фидеристи и методисти, които те също не го правят, има много голяма част от тях, това е, че те почти не правят хранително петно. Много пъти ми се е случвало да виждам фидеристи, които те по принцип не захранват и не правят хранително петно, което е огромна грешка и също това е много голям минус за тях. Сега ще обясня защо. По принцип, вие ще дойдете примерно на маса само с вилица и лъжица и да започнете да ядете. Не, при вас трябва да има сервирана храна. Така е също и при рибите. Трябва един вид да се направи, все слагаме една чиния, слагаме храна и тогава те идват. Това е също при самия риболов на метод фидер. Хвърляме няколко кошнички с каквато е да е захранка, хвърляме, за да може самите рибки да дойдат да ядат на хранителното петно и чак тогава ние вече можем да хвърлим самия метод с стръвта, за да може вече да имаме самия резултат и самата извадена риба. Така се прави по принцип и това също е много голяма грешка, която много хора също не го правят, а пак трябва. Това е второто. Трета грешка, която много също фидеристи и методисти правят, и това е следната грешка. Че много хора, когато примерно влезат в YouTube и видят по-известните имена, примерно като Трошар Фишинг, Карп Моджо и какъвто и да е такъв стил риболов, те повечето купуват неща, които те изпробват и показват на различни язовири, че работи. По принцип, самата риба няма точно определена храна, която тя обича да яде. Тя има няколко вида мириси, вкусове, които тя обича. Хубаво е по принцип, като се вземе примерно една кутийка, примерно да кажем с поп-ъп, примерно ягода, хубаво е да вземем и на царевица да вземем, за да може да имаме какво да разменяме. Ако ли не, просто да си направим един микс, един вид, смисъл половин поп-ъп или половин вафтер от царевица, половин вафтер от самата ягода с вкусна ягода, нали? Това е правилният начин, който ние можем да разберем дали рибата обича примерно тези различни поп-ъпи. Така и също и с захранката. Хубаво е да се размешва захранката, примерно да си направим една купичка с пелети, друга купичка с мека храна и или примерно още една трета купичка да си направим с смесена храна, за да можем да разберем какъв ще бъде ефекта
когато ние пробваме от всичко. Много хора само обзалагат на това, което са видяли и на това, което е било тествано. Да, няма лошо да се тества, нали, да видите също да разберете, но по принцип не всеки път работи. Има някои периоди, където рибата в момента не е толкова пасивна и не обича толкова много да се храни примерно с малко по-силни миризми и също малко по-големи топчета и на яркост и по дебелина като милиметри. Така че рибата си има съвсем различни периоди, където тя не е толкова пасивна. И е хубаво да се променя всичко, смисъл да има постоянно разминаване на самите храни и топчета, както и на куки. Това беше третото. И четвърта причина защо ние също не можем да хванем риба на метод фидер риболов. Четвърта причина е пак с захранки, но ще обясня защо. Защото по принцип ние когато си направим захранката, ние по принцип си мислим, че цялата ни захранка през целия риболов ще седи на една и съща влажност и ще бъде лепкава. Не. По принцип, примерно при по-слънчев или при дни, които има повече вятър, самия вятър и слънчевия ден също изсушават самата захранка. Кои са минусите на това? Минусите е, че трудно се слагат на пресата и могат да се залипат на самата фидер хранилка. Второто нещо е, когато примерно ние хвърлим и когато цокне във водата, самата захранка може да остане горе на самата вода, което е огромен минус. Също друго, което е, постоянно трябва, примерно на 2-3 хвърляния трябва да сменяме топчето, или на 4. Максимум на 4 хвърляния ние трябва да сменяме топчето, защото се губи самия ефект и няма толкова много ефект към рибите, като примерно миризма и даже може и самата топче при хвърляне да изпадне по някакъв начин. Примерно при някоя силна засечка с риба може да изпадне самото топче. Затова е хубаво по принцип да се сменя топчето на 4-5 хвърляне. Максимум 4-5 хвърляне. Това беше четвъртото. Ето и пето, последно нещо, защо не можем да хванем риба на метод фидер риболов. По принцип, всеки човек, като иска да отиде за риба, се представя за хубаво слънчево време, без облаци, слънчево, хубаво време, но по принцип това не трябва да бъде точно по този начин. По принцип температурата, която е хубаво за ловене на риба, е около 25-26 градуса по Целзия, най-доброто време за нас. Нали, хората да отиваме да ловим риба. И е хубаво също да е облачно и от време на време много леко да превалява. Защото тогава времето е по-хладно, рибата не се скатава долу на дъното, да сиди при горещите слънчеви дни. И това е огромен плюс за нашите успехи към метод фидер риболова. Това по този начин рибата започва да става по-пасивна и започва повече да се храни самата риба, защото вече температурата на водата намалява и също е приятно както за нас, така и за самата риба да се практикува фидер риболов и какъвто и да е било различен риболов. Хора, това беше цялото ключе. Благодаря много, че го изгледахте. Ударете по един лайк и се абонирайте за канала с камбанка и ви пожелавам насука, колеги. Айде, колеги, насука! Чао!